Как да направим козунак на конци? Затоплете прясно мляко и го смесете с мая, захар и брашно. Покрийте ги и ги оставете на страна за 10 минути, докато сместа се надигне. През това време разбийте яйцата с захарта, докато захарта се разтопи, и тогава към сместа добавете ванилия, цитрусови корички, разтопено масло, сол, кисело мляко и отново разбийте за около минута. През това време пресейте брашното 3 пъти, като пресипвате от една купа във втора, направете кладенче в средата и добавете маята и яйчената смес. Бъркайте с дървена бъркалка, докато се оформи тесто или докато ви заболи ръката. След това изсипете върху плод и започнете да месите. Тестото трябва да е леко лепнещо, така че не добавяйте допълнително брашно. Добавете единствено, ако е твърде лепнещо и ви е сложно да работите с тестото. След като стане еднородно, го поставете в купа, покрийте го с кърпа и го оставете на страна за 10 минути. Изсипете малко от маслото върху тестото и започнете да месите, както показвам на видеото. След като тестото освои маслото и спре да е мазно, добавете маслото на 3-4 пъти. Целият процес трябва да отнеме около 10 минути, за да се умеси хубаво тестото. Пуснете си филм, за да мине по-бързо времето. Ето и как изглежда тестото. То трябва да е меко, еластично и въобще да не лепне. Сложете го в купа, покрийте го с кърпа и го оставете за 1-2 часа, докато отрои размера си. Сега започваме с плитането на козунака. Един от начините е да заплетете козунака на плитка. Аз предпочитам този вариант, който в момента ще ви покажа. Разточвам цялото тесто, мажа го с пълнеж, завивам руло и го сплитам. Важна стъпка, за да стане на конци, е да го усуквате, когато го сплитате. Може да разнообразите козунаците и да направите мъфини от тяхното тесто. На мен лично те ми харесват повече от козунаците. Оставете ги в съда, в който ще ги печете, за да втасят за още поне 1-2 часа, като мъфините им трябва общо около час да втасат, козунака вече може и 2 часа. След това ги намажете с жълтък и по желание ги поръсете с мокра захар или ядки. Козунакът печете за 40 минути в предварително загрята фурна на 180 градуса, а мъфините за 25 минути на 160 градуса. По средата на печеното покри козунака с алуминиево фолио, за да не загори. Когато се опекат, ги извадете от формата, завийте ги в кърпа, а след като изтинат, ги затворете в плик, за да не изсъхнат. И това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е било полезно. Абонирайте се за канала ми, харесайте видеото, последвайте ме в Instagram и до следващия път.